Тони, мамо, ти раницата за утре нареди ли си? О, да, мамо, още на обяд. Аз всичко съм си наредил вече. И домашната си написал? Да, да. Добре, добре. После ще я проверя да видя дали нямаш някакви грешки по математика. Добре, мамо, да. Да. Тони, мамо, одеве видях Роси и майка и на центъра и Роси ми каза, че някакво стихотворение ли сте имали да учите наизуст за утре? Не, мамо, не. То е пожелание за тези, които искат шестица. Че ти не искаш ли шестица? Не, мамо, не. Аз си имам. Не е зле да го научиш, бе, мамо. То, значи, не пречи да го знаеш. Не, мамо, стига. Какво е за теб едно стихче? Мамо! Какво, мамо? Ако не бях видяла Роси, нямаше и да разбера. Какво си мълчиш? Значи, все от другите майки да разбера всичко. За пари, че събирате, за екскурзии, за родителски срещи, домашни. Ти, нищичко, не ми казваш на мен. Все от другите хора да разбера. И аз бера срам пред другите майки, защото като ги видя нищо не знам. Ама са права, че си ми казал. Аз на момента научавам. Значи, другите деца всичко си казват на майките. Аз никога нищо не знам. Айде бъде сега това стихотворение да го видя.